празнуваме, че изкрецяния дост на зелената от тази вечер и това е Васил Маринов. От половин година. Това предаване, което сутрин го посрещаме, е винаги много усмихнати. И така, щита пролет България за закъснение. Предполагам, че се бях да си свидете часовниците и вие ще повдигнете този микрофон, както ви помолих в началото. И така, една песен, която познавате е прекрасно. Времето вече е след 12, т.е. вече е 1 часа. И така, една телефонна, позната на всички вас, половинчани, превенчани, любов. Ти, да направим сега на песента. Ти, сега ще прекрасно песа. Ти, моя любов. Ти, какво сте? Ако аз се говоря, ти го среща очи и не мога да видя най-добрите очи. Ако ти говориш, аз не мога да рада с моите глави на стоп на твоята малка ръка. Как изгава да виждам върху устите смяр и не мога да стигна с моите усни до тя. Ай, далече, ново разстояние, ето и което
Hast dich nicht zum Verkauf, dann komm mir nur an. Hast dich nicht zum Verkauf, dann komm mir nur an. Hast dich nicht zum Verkauf, dann komm mir nur an. Hast dich nicht zum Verkauf, dann komm mir nur an. І сега, песен, която е спеціален поздрав към Пламен. Къде е Пламен? Тук ли е Пламен? Няма ли го? Как да го няма? Не може без Пламен. Песенка на това обича се казва Хем бързаш, хем няма време. Това беше явно един от първите опити преди години за Нью Ейдж.
Още не се знаеше, че лежи да се така на мода, така да си поеми, така да си говори. Напоследък тая мода е много така. Много обикновени неща се казват по особен начин. И така, все едно, модата е преходна. Остава вие публиката, която винаги казвате и така, и така, както в римските театри. Това само аз не може да издържа никой. И така, една песен, която е за всички влюбени, що имаме пролет, що имаме има начало, очаква се, че в племен е градът на любовта, както се говори години наред. И така, песента за всички влюбени, ту се ламия плотина. Big talk.